Прекарах 4 дни в Португалия за Европейското първенство по крос-кантри и ви взимам с мен. Полета ни беше много рано сутринта, затова трябваше да стана в 3 часа и 4 часа да бъда вече на летището. Сутринта нямах време да хапна в къщата, затова си взех едно тирамису на летището, което беше много добро. Първият ни полет беше от София до Бергамо, където имахме 5 часа престой, затова се запътихме именно към самия град Бергамо. Първата ни спирка беше едно кафе, за да хапнем и аз отново си взех тирамису. А оттам се отправихме към Стария град. За да стигнем по-лесно и бързо оттам използвахме фуникулярите и това е гледката от тях. Разходихме се малко в Стария град и стигнахме до тази гледка, от която се вижда целият град и наистина е прекрасна. Стана време и за 3-часовия полет от Бергамо до Фаро. Пристигнахме на летището в Португалия и там ни взеха с автобус от състезанието, с който пътувахме около 1 час до хотела, където също почакахме известно време, докато ни настанят в стаите. Веднага след като се настанихме, аз се оправих и излязох да побягам навън, за да се раздвижат, тъй като бяхме пътували около 12-13 часа. Като цяло първият ни ден премина в пътуване, но ви казвам добро утро от първия ни цял ден в Португалия. Деня започна с закуска, аз си взех много плодове и овесени палачинки. Малко след това ни заведоха на трасето, за да може да го разгледаме и да тренираме. А това е реалността. Трасето от една страна беше много интересно и готино, а от друга беше изключително тежко. Прибрахме се в хотела и имахме няколко часа за почивка, преди да излезем на разходка, но първо отидохме на обяд и по път към яките гледки си взех един сладолед, който беше много вкусен. Наложи се да минем през адски много храсти, за да стигнем до красивите гледки, но определено си заслужаваше. Вижте само каква красота. И това дори не се водят от хубавите места в Лагоа. Още един екстремен преход до следващата красива гледка. Това определено беше едно от най-красивите места, които някога съм посещавала. Последвайте ме за час-две, за да видите как преминаха следващите ни дни и самото състезание.